Добър ден, казвам се Марина Георгиева. Аз съм дипломиран интегративен нутриционист, който се занимава с профилактика и превенция на заболяванията. И днес искам да поговорим за водата, защото водата а, много хора ползват в повечето случаи само за къпане, а това не е добре. Нека да погледнем какво значи организма да е дехидратиран. Много хора пият чай, примерно, и казват: аз пия много течности. Това не е така, защото чай, това не е вода. Водата, какви функции има тя? 80% от токсините в организма, те са водоразтворими. Когато човек не пие вода, чиста вода, той не извежда тези токсини. Чай няма да помогне на този човек. Когато казват: аз пия чай от лайка, той е много полезен, примерно чай от мента, там горски някакви такива миксове. Това пак не е вода. За сокове изобщо не говорим. Особено за плодови сокове. Това много силно натоварва черен дроб и, разбира се, токсините не извежда. Започваме с водата. Нали? Вече да обясня подробно какъв проблем имаме с вода. Проблем в това, че ако човек не пие вода, той не извежда токсините от организма. Ако някой ми каже: аз се храня много здравословно и по принцип тези токсини няма откъде да се появят. Това не е така. Токсините има във въздуха, токсините има в земята, токсините има абсолютно във всичко. На всичкото отгоре, нашия организъм всеки ден произвежда токсини. И вечерта, през нощта той ги извежда и органите през нощта започват да се възстановяват. Между другото, хората, които вечерят прекалено късно, трябва да помислят по този момент, защото те ни дават възможност на органите да се възстановяват. И вода, тя се съдържа навсякъде. На всичкото отгоре трябва да 80% нашите токсини са водоразтворими. За да се превърнат масно разтворимите токсини във водоразтворимите, също ни трябва вода. А когато човек не пие вода, какво се случва? Ето тук просто нарочно съм записала, за да не объркам и да ви кажа 100% с точност къде се съдържа вода. 20% клетъчна течност, 10% кръв и лимфа. Между другото, задръстена лимфа от токсини, това също недостатък на вода. Когато казват: имам тук топче, имам ето тук подмишница топче, защото лимфата в повечето случаи тя се запушва в горната част на тялото. Нищо, че за да раздвижим лимфата, трябва да има движение. Това малко се отклонявам, но това са много важни моменти. Трябва да има движение, а движенията, лимфата, тя тръгва отдолу нагоре. И затова ето това ходене 10 000 крачки, това не е просто някаква измислена цифра, а това е много важно за абсолютно всички процеси в организма. Особено за лимфата също. 10% течност в кръв и лимфа се съдържа, 35% вътреклетъчна течност и 5% плътни тъкани. Навсякъде се съдържа вода. Без тази вода няма как да функционират нормално органите. Примерно хора, които имат високо кръвно, първото, което трябва да помислят: колко вода пият те? Те или пият много малко вода, или пият много вода на фона на много солена храна и токсична храна, което поемат. И те започват да отичат, казват: ние пием диуретици, защото ние отичаме. Ние вода няма да пием, защото тя предизвика отоците, което не е така. Защо се получават отоците? Защото няма достатъчно вода. Клетката в организма на човека, както примерно масната клетка или клетка в организма от друг произход, те съдържа вода. Масната клетка примерно съдържа мазнина, нали? Когато ограничаваме много храната, какво се получава? Човек вместо да отслабва, той по някаква причина не може да стопи мазнините. Защо? Защото организма започва да задържа всичко, защото човек не му дава достатъчно храна. С клетката по същия начин, клетката в организма с водата. Човек, когато ни дава вода, той започва да я задържа. Разбира се, причини за задържане на водата могат да са от най-различен характер. Това изобщо спор няма. Но много често, когато човек има прекалено малко вода през деня,
Разбира се, че организмът започва да я задържа. И когато хората имат високо кръвоналягане, минават на диуретици, те започват да отичат все повече. Съвсем случайно, нали, така се получава, че човек, примерно, пил едно хапче, после вече едно хапче не му стига. Той трябва да пие още едно с времето. Защо? Защото задържане на водата става все повече и повече. И водата тя се съдържа навсякъде. Давам пример. Болят ставите на човек. И той почва да прави всичко, за да си помогне на ставите, но по някаква причина нищо не се получава. Ставите все така болят, той си пие добавки, той си пие хапчета, в зависимост, нали, от проблема. Но проблема не се решава. Този човек, първото, което трябва да направи, да пие повече вода. Защо? Защото и в ставите съневиалната течност също се съдържа вода. Друг момент. В жлъчката, в която много хора имат камъни, после те примахват жлъчката, казват, ние сме си решили проблеми. Не, този човек проблема не е решил. Защото тези камъни после започват да се отлагат. Жлъчката, тя продължава черният дроб продължава да я произвежда. Но вече камъни започват да се образуват в самите проходи на черния дроб. За какво говори всичко това? Защото в състава на жлъчката какво имаме? Имаме вода. Когато човек пие недостатъчно вода, разбира се, че това ще се отразява на течността на жлъчката. Оттам насам, то има много сериозна... всичко е много навързано. Примерно, жлъчката не работи добре, след това е също недостатък вода. Да, там много фактори влияят на това нещо, но вода, това е също основното. Жлъчката, тя не се изпуска в червата. В червата започват процеси на гниене, защото токсините не се извеждат, защото водата трябва и за образуване на калови маси, да не забравяме. След това започват проблеми всякакви, плюс проблеми с ставите. Това всичко е като една верига. Никога няма да болят ставите, ако другите органи работят правилно. А на всички органи трябва вода. Като започнем белите дробове, черен дроб, червата, сърце, мозъка, мускулите, кожата, навсякъде трябва вода. И примерно, сега ще погледнем колко, нали, заболевания има по света. Нали? То няма как да се каже точна цифра, но те са не 1000, те са десетки хиляди. Десетки. А най-интересното, че причините за абсолютно всички заболявания са само две. Няма повече причини, те са само две. Това е прекалено много лошото, което вкараме в организма, и прекалено малко хубавото. И особено липсата на вода, защото когато човек не извежда абсолютно нищо от организма си, и това нещо започва да застоява. А когато всичко това нещо се застоява, всичко започва да се руши. И тази пирамида, тя отгоре надолу почва да се руши абсолютно всеки ден. Още по повод вода. Примерно, колко се губи организъм вода на ден? Айде сега да погледнем. Значи, 400 мл ние губиме чрез дишането. 400 мл вода. 600 мл изпарява се през кожата. 800-1300 мл отделяме чрез урината. 200 мл губим с хождането по голяма нужда. Допълнително количество вода ни трябва за слезните жлези, за да се увлажняват очите. Това е минимум 2 литра вода на ден. Вече сме изгубили. А това още не сме тренирали, не сме имали физическа активност, не сме се изпотили. И направете сметка колко на човек му трябва вода на ден, само за да функционира правилно. Ние не говорим за излишъка, просто да функционира правилно. И сега представете си, че сте изпили 1 литър вода на ден. Как се чувстват вашите клетки?
какво се случва в вашия организъм? Вие абсолютно не сте му дали тази течност, която му е необходима само да функционира нормално през деня. И после почват оплакванията. Главоболие, запек, високо кръвно налягане, суха кожа, защото ние говорим за хидратация. Човек няма как да има хубава кожа, когато организма е дехидратиран. Колко и да се замазваме, това няма никакво значение. Ние можем да се замажеме с кремчета, с някакви етерични масла, но това нещо няма да ни помогне за хидратация на организма. И проблемите, ето примерно главоболие, това е много чест проблем при дехидратиран организъм. Това е класика. Не е възможно да няма вода в организма и човек да се чувства добре. Той може да се чувства добре до определен период. Но след този определен период, когато почва вече натрупване на токсините в организма, вече започват проблеми. И най-интересното, че рязко започват големи проблеми. Ако, примерно, бяха малки, щяхме да ги решим много бързо. И затова много е важно да пием вода. Това е изключително важен момент. Примерно, раздразнителност. Искам да подчертая, че раздразнителност често признак на дехидратация на организма. Дори това, което изобщо ни свързвате с вода, причините в повечето случаи е дефицит на течност в организма. Между другото, киселените. Киселените, когато получават хората, също може да бъде свързано с вода. Между другото, вода, кое е много важно, тя се пие по време на ядене в много малки количества. Някои хора, не някои, дори повечето, правят една и съща грешка. Те по време на хранене пият много течности. Ако не е вода, ще е сок, ще е безалкохолно, ще е много газирано или нещо газирано. Това е вече пълна катастрофа. За газирано не коментирам. И по този начин човек просто се разрежда стомашните сокове и неговите процеси още от стомаха започват да куцат. И колко по-надолу, толкова по-зле. Как се пие вода? Вода се пие между храненията. На всичкото отгоре човек никога не трябва да пие големи количества вода наведнъж. Защо? Защото той само се издува, тази вода е прекалено много, тя горе е влезнала, долу е излезнала. Човек трябва да се научи по-малко, вода се пие по-малко, но през целия ден. Ето тогава говорим вече за истинска хидратация на организма. Колко вода трябва на човек, просто неговия организъм да работи нормално? 30 мл вода на 1 кг тегло. Нека да сметнем колко е това. Примерно, човек 80 кг. Това говорим за минимум. Колко вода трябва да пие той? Той трябва да пие 2 литра 400 мл на ден. Повечето хора толкова вода не пият, особено при 80 кг. Пият чайове, пият кафе. Когато човек пие кафе, защо в повечето държави, когато поръчаш кафе, задължително донаси чаша вода? Защото кафето още повече извежда вода. И от вода хората не трябва да се страхуват. Един човек никога няма да оттича от вода, ако в организма всичко е наред. Когато човек, примерно, има високо кръвно налягане, вече упоменах този момент, той задължително трябва да пие вода. Но не вода, цял ден той не е пил и вечерта се е сетил, че той трябва да се навакса. И той почва да пие много големи количества вода наведнъж. Това нещо не трябва да се случва. Значи, по време на хранене ние пием водичка. 150 мл, това е максимум. Вода се пие или 15 минути преди хранене, или час след хранене. Де-факто вода се пие между храненията. За да не правим такива грешки. Човек, защото имам клиенти, които ми казват, аз пия много вода, отичам, но примерно този човек е ял, хапнал доволно солено някакво ястие, всичко това нещо полял с водичка по време на хранене и след това той е отекал. Това е класика в жанра. Това нещо не трябва да се случва. Всичко трябва да е умерено и още един момент. Хора, които не пият водата, ми казват, добре, как да пия 2 литра вода на ден, като аз искам да я изпия, ама тя не влиза. Ето тук вече говорим за момента, че вода човек трябва да се научи да я пие.
Особено тези хора, които не я пият. И това точно този момент, когато с малки глътки се приема вода. Затова шишенцето винаги с нас, с малки глътки, по малко и вие няма да забележите как ще изпиете дори повече от 2 литра вода. Нали, вече разбрахме, че няма как да изведем токсините без вода. Нали? Между другото, камъни в жлъчния мехур, камъни в бъбриците много често се появяват при хора, при които има липса на вода. Разбира се, тук говорим и за хранене, но когато човек не пие вода, жлъчката му става гъста, от гъста жлъчка започва да се образуват камъни и по този начин човек нищо хубаво не си причинява. И най-големите органи, които участват в детокса на организма, разбира се, това е кожа, това е, нали, червата. Разбира се, че участват, но основните органи, това е черен дроб и бъбриците. И водичка задължително трябва да има, защото всички тези органи искат вода. И когато човек изпил 2 чаши вода и казва, ама аз днес пих вода, но може би съм спил 2 чаши вода, но съм спил 1 литър чай. На по-малко. Този човек чай не трябва изобщо да го смята. Защото чай това не е вода. Нали? За това нещо вече се разбрахме. Има още един момент, че водата най-добре да е структурирана. По повод структурирана вода, какво е това? Структурирана вода, това е жива вода. Структурирана вода, клетка много малка. По този начин тя свободно влиза, молекула много малка. По този начин тя много лесно влиза в клетка на организма, чисти тази клетка и извежда токсините. Когато молекулата е прекалено голяма, тя няма как да влезе в клетката. Примерно, когато пиеме, много хора пият приварена вода. Приварена вода, това е мъртва вода, да не забравяме този момент. А ние говорим за жива вода, структурирана вода, която наистина чисти клетка и извежда от организма токсините. Ето, примерно, в Coral Club има уникална вода, коралова вода от Япония, която по принцип компанията, когато създаде компания, основният продукт на тази компания беше кораловата вода. И целта беше да напои целия свят с качествена вода. Ето тази вода, тя структурирана. Това е жива вода, която, когато пие човек, той наистина знае, че тази вода ще почисти клетката и ще изведе токсините от организма. По повод коралова вода искам да добавя, бяха направени изследвания по повод дълголетниците в Япония. Навсякъде има такива хора, където живеят много дълго, и в България има много такива хора, но с годините те стават все по-малко. Защото все пак говорим, че начин на живот вече не е такъв, какъвто е бил преди години. Ето в Япония, какво са установили учените? Че там най-много дълголетници, защото хората на остров Окинава, откъдето идва тази коралова вода, те де-факто пият само такава вода през целия си живот. Ето, направете сметка, че само една качествена водичка, жива водичка, може да направи чудеса. По повод вода, защото казват, ето в магазина има минерална вода, има всякакъв тип вода, ние купуваме минерална вода, много сме доволни, да, ето тази вода ще пием. Първото, което е минерална вода, тя също, разбира се, тя е хубава, но при минерална вода има един момент, защото първото, което минерална вода трябва да се променя, да се сменява. Защо? Защото, примерно, ако е много силна минерализация на водата, тя започва да пречи. Докато коралова вода, тя може да се пие на ежедневна основа, без никакъв проблем. И по повод минерал в магазина, искам да уточня още нещо. Тази вода, значи всичко, което се намира в пластмаса, да не забравяме, особено ако пластмаса
започва да се нагрява, всички токсини от пластмаса отиват в водата. Ето този момент също има. И примерно, какво препоръчвам на моите клиенти, какво правя и аз просто филтрирам водата и след като водата е филтрирана, между другото, тези, където мисля, че пият филтрирана вода и получават всичко необходимо, това не е така. Това е просто филтрация на водата. Точка. И в филтрирана вода аз си слагам едно съшенце Coral Mine и пия такава вода през деня. Друг продукт, който може много да помогне, това е H-500. H-500, какви свойства има този продукт? Това е много мощен антиоксидант. В основата на H-500 е водород, който се бори с свободни радикали. Какво са свободни радикали? Това са клетки, които рано или късно те се превръщат в клетки, които никой не иска да има в организма си. Такива заболявания като рак, нали? Това всичко започва от прекалено много свободни радикали в организма. И антиоксидант, той е направо необходим за абсолютно всички на днешно време. Защото ние няма къде да се скрием от токсини, няма къде да се скрием от замърсяванията, но ние можем да си помогнем отвътре. Още един продукт, изключително добър, който може да се добави към това нещо, това е пентокан. Какво е пентокан? Пентокан, това е калий, който се усвоява. Свойството на калия е това, че той не се усвоява много добре. Който се усвоява 97-98%. По този начин ние получаваме калий, плюс с този калий ние получаваме дерипоза, която много помага да сме по-енергични, защото това е де-факто енергия. Защо трябва да добавяме калий? Защото на днешно време навсякъде има прекалено много сол. И няма ето този баланс. Калиева, натриева помпа за бъбриците. Където калий и натрий трябва да имат определени показатели, да имат баланс. Ето този баланс при повечето хора той се нарушава. И, например, има, понеже компанията има готови програми, които много улесняват хората, това е много голям плюс, има програма Hydromax. Ето, обърнете внимание на тази програма, защото вътре има и коралова вода, за която съм ви казала, структурирана вода, жива вода. Има H-500, много мощен антиоксидант, който се бори с свободни радикали и окислението. И има пентокан, който ни дава ето този баланс и ни дава енергия. Тази програма горещо препоръчвам на абсолютно всички. Дали сте здрав, дали сте болен. Тя много добре, много ще ви помогне. И когато пиете, примерно тази програма Hydromax, вие ще почувствате, че наистина състоянието ви се подобрява. Имате повече енергия, чувствате се по-свежи и процесите в организма протичат по най-добрия начин. Какви наблюдения имам при моите клиенти? Дори тези, където имат проблеми с ставите и те не искат да пият нищо и казват: аз не искам да пия нищо, аз си пия лекарства, аз си пия това, което ми е изписал лекар, няма никакъв проблем. Нека човек си направил избор, иска да пие това, нека пие. Но когато тези хора си включват Hydromax на ежедневна основа, какво забелязват те? Те забелязват подобряване на своите стави, защото те са хидратирали организма си, защото в ставите вече има достатъчно течност, защото от липсата на течност тези проблеми почват да прогресират. Ние трябва да си напоим организма, ние трябва да създадем, да примахнем киселинност, защото ние постоянно окисляваме организма си. А окисление какво е това? Това е старост и болест. Когато, примерно, се дават кръвни изследвания или изследване на урина, ето там можете да видите в повечето случаи, при повечето хора, организма е окислен.
има pH и това pH винаги 6 е нещо, дори под шестичка. Ето това нещо говорим за тотално окисление на организма. И тази програма Хидромакс, тя примахва окислението. А окисление какво е това? Това е старест и болест. H-500 работи със свободни радикали. Пентокан ни дава баланса и дава енергия. И с една програма, само с вода, забележете, само с вода, ние можем да си помогнем много. Затова всички трябва да пием вода и който още не е започнал. Моля ви се, започнете, защото без хидратация вие усъкътявате организма си. Нито един орган в нашия организъм не функционира правилно без вода.